дъгова торта. Виж, татко, какво имам тук. Аз направих това съвсем само от пластилин. Много е хубаво, нали? Най-много ми се иска да го изям. О, Ема, това изглежда наистина страхотно. Радвам се, че го направи. И дори цветовете на дъгата в правилния ред. Кажи ми, откъде ги знаеш? Научих това в детската градина наскоро. Цветовете на дъгата... Дъгите са червени, оранжеви, жълто, зелено, синьо и лилаво. О, много добре. Научила си нещо чудесно в детската градина. Знаеш ли какво? Това ми дава идея. Нека направим малко търсене на съкровища тук в къщата и да намерим неща във всички цветове на дъгата. Започвам да оцветявам, така че аз съм готов. Ура! Ах, супер, радвам се. Това със сигурност ще бъде много забавно и ще затвърдиш всичко, което си научил за цветовете. Добре, Ема, нека започнем. Какво искаме да намерим първо? Да следваме реда на цветовете на дъгата, така че първият цвят ще бъде червен. Добре, червено звучи добре. Бързо ще прибера тази торта на дъгата. И тогава можем да започнем директно тук в дневната. Добре, хайде да започнем. Търсим предмети в червен цвят. Какво виждам тук толкова красиво в хола? Имам нещо. Тате, виж. Лейка в червено. Чудесно, Ема. Да, Рут, това също е толкова силно и весело. Има мрежата на Стич. Естествено, също така веднага хваща окото. Може би ще намериш нещо червено тук в хола. О, да! Тук имаме червени цветя, които миришат толкова хубаво. Да, вярно е, Ема. Цветята също са червени. Това също много добре подхожда на цветята, защото червеното е и цветът на любовта. И също така се подаряват цветя, когато обичаш някого. Но нека да преминем към следващия цвят. Това би било оранжево и не е нужно да гледаме само в хола. Да, прав си, тате. Оки-доки. Значи нещо оранжево. Нека помисля. Сетих се! Знам какво е оранжево. Трябва да идем в кухнята. Така, сега тук в кухнята. Трябва ли да намерим това, което търся в... Погледни! Ето го! Не е това, което търсех, но... Та-да! Портокалов сок! Един портокал също е оранжев и... Нямаме вече портокали тук. Поне не намерих никакви, но ми хрумна, че тази сутрин имахме портокалов сок за закуска и шумът на полицейската сирена. Сокът също е портокалов. Освен това... Обичам портокали. Да, напълно правилно. Сокът и опаковката са оранжеви. Знаеш ли, че оранжевият цвят се използва като предупредителен цвят? Намираш ли нещо друго оранжево? Но не и косата си, това не се брои. Да, много смешно, татко. Там виждам нещо. Един момент, морков. Тя също е толкова вкусна, здравословна и ръждясала. Супер, Ема! Намираш цветовете наистина бързо. Сега нека потърсим нещо жълто. Окей, Доки. Жълто. Да, жълто е като слънцето. Няма значение. Хайде да тръгваме. Хайде, татко, насам. Виж тук, тате. Всъщност исках да отида в стаята си, но току-що забелязах, че всички наши мебели в хола са жълти. Така че вече намерихме първите жълти неща. Дивана и фотойла в хола. И сега ще продължим към моята стая, защото там имам още нещо наистина страхотно в жълто. Страхотно! Много се вълнувам да видя какво имаш в твоето. До следващия път. Ето го! Така, тате,
значи сме вече тук. Супер! Да, може би мислиш за жълтата стена. Но... Имам нещо друго много готино в жълто. Ела, ще ти го покажа сега. Може ли? Това е Пюпива. Мисля, че има и толкова специално жълто. Така че Пюпи блести толкова красиво като слънцето, нали? Повече жълто просто няма. Да, Пюпи наистина свети като слънце. Така че аз също смятам жълто. Това просто ни дава топлина и светлина и ни напомня за хубави времена. Винаги ми носи добро настроение. Вече видяхме доста жълти неща. Сега можем да продължим с зелено. Прав си, тате! Но забравихме нещо. Косата ти също е жълта. Най-накрая! Чаках това от толкова време. Зеленото е любимият ми цвят. И това ще бъде лесно, имам предвид. Огледай се, тате! Бих казал, че ще останем точно тук в моята стая. Мисля, че имам повече от достатъчно зелени неща. Така, нека започнем тук. Тук имам, например, моята зелена кутия за всички мои неща и вътре е любимата ми зелена чанта. Или тук. Моето растение също е зелено. Имам предвид, всички наши растения в къщата са зелени. И като цяло трябва да кажа, че цветът също ми напомня като навън. Винаги си мисля за зелена поляна и листа, и дървета, и такива неща. Напълно си прав, Елмар. Зеленото е наистина цветът на природата. То наистина дава това усещане за Свежест и живот, Но в мисля. твоята стая има няколко зелени неща, нали? Да, вратата! И се тук! Скъпи татко, тук просто е любимата ми каса в зелено, а зад него е рафтът ми. Той също е зелен. И тук имам и една зелена ябълка. Зелените ябълки винаги ми харесват повече, защото са толкова хубави. Обичам зелени ябълки също. Трябва да кажа, че наистина имаш много зелени неща тук в стаята си. Сега нека потърсим нещо синьо. Толкова синьо, колкото е твоята тениска, тате. Хе-хе, добре, хайде да гледаме. Мисля, че знам в коя стая трябва да търсим. В стаята на Джулиан. Трябва да погледнем. Мисля, че тук ще намерим... Определено много сини предмети за мен. Трябва да кажа, че толкова много зелени неща имам в стаята си. Юлиан има поне толкова много сини неща в стаята си, ако не и повече. Имам предвид, дори килимът му е син. Да, трябва да се съглася с теб. Джулиан наистина има много сини неща в стаята си. Тогава изброи какво намираш. Добре, значи тук, например, имаме спортната чанта на Юлиан. Или по-добре казано, тя е тъмносиня. И заедно с това синя бутилка за пиене. Светла синьо, Полърбейн. Хе-хе. И не знам дали си го забелязал, тате, но Юлиан няма само синьо. Син тепел отгоре, дори сини цветя в един цвят. Със сигурност ще намеря още сини неща, ако ги потърся. Страхотно, Ема. Да, тук наистина има толкова много сини неща. Преди любимият цвят на Джулиан беше червен, но мисля, че може да се е променила. Синьото! Това е много успокояващ цвят, който ни напомня за морето и небето. Сега липсва само един цвят и това е лилаво. Хайде, Ема, търси! Яко! Да, лилавото също е наистина хубав цвят. Нека погледнем. Нямам представа къде имаме лилави неща, но... просто тръгваме! Много красива! Дали ще намерим нещо в лилаво в банята? Не съм много сигурна. Разбира се! Тук! Кошът за пране е лилав! Да, Ема намери нещо супер! Лилаво е много кралски цвят, защото е било много рядко в миналото. Наистина красиво! Може би ще намериш нещо в лилаво тук в банята? Да, разбира се. Не искам но мисля, тук в банята вече няма нищо лилаво,
Но току-що ми хрумна, че мисля, че знам къде определено можем да намерим нещо лилаво. Ела с нас, тате! Бихме ли били тук в къщата? Стаята малко лилава от квартала, тогава не знам. Трябва да кажа, че е малко трудно да се разграничи дали нещо е розово или лилаво. И изглежда, че любимият цвят на Хана са всички три цвята. Но тук определено има нещо в лилаво и това е Хана. А тук отстрани има и химикалка. Тя също е лилава. Съгласен съм. Понякога цветовете не са толкова лесни за различаване. Особено розовото. Розово и лилаво, наистина си се справил чудесно. Чудесно, Ема. Сега наистина си намерила всички цветове на дъгата тук в къщата. О, гордея се с теб. Справи се страхотно. Благодаря. Ах, тате, това беше толкова забавно и трябва да кажа, че научих още малко за всички тези цветове. И така, можем ли скоро да го направим отново? Имам предвид, че има още толкова много цветове, нали? Да, има още толкова много цветове, които можем да открием, така че можем да направим още едно търсене на съкровища. И на мен ми беше наистина много приятно да търся цветовете на дъгата с теб. Добре, тогава ще го направим скоро. Мисля, че ще рисувам още нещо сега. Може би дъга, но този път с много други цветове. Защото рисувам света така, както ми харесва. И то толкова цветно! И ако навън сте научили нещо за цветовете днес, така както... Ще се радвам много, ако ни оставите палец нагоре за видеото. И не забравяйте да се абонирате за канала ни и да активирате звънеца. И тогава ще се видим отново следващия път. Благодаря и довиждане!